С малко на 9 лева повече в сравнение с последния месец на 2013 плащат за изразходваната електроенергия клиентите на електроразпределителното дружество. Според данните, средната фактура за декември 2014 година е 61 лева и 30 стотинки, докато средната стойност на фактурите за декември 2013 е била 52 лева и 27 стотинки. Фактурите, които в момента са на каса, не включват потреблението по новогодишните празници, което традиционно се заплаща в края на януари и началото на февруари, уточняват от компанията. Данните сочат, че средното потребление на електричество през декември 2014 е било 335 кВт-часа, докато през същия месец на 2013 година то е било 312 кВт-часа. През ноември 2014 година също се забелязва завишение на потреблението. Тогава средната консумация е била 282 кВт-часа, а средната фактура възлиза на 51 лева и 94 стотинки. Освен повишеното потребление, следва да се има предвид и промените в цените на електроенергия през последните 12 месеца. Стойността на фактурата е средно изчислена и не може да се отнесе към конкретен клиент, тъй като консумацията на електроенергия е индивидуална, обясняват още от дружеството. Важно значение за консумацията на електроенергия има както режимът на потреблението и така и изолацията на жилищната сграда. Рязкото понижение на температурите навън също оказва влияние на потреблението на електроенергия за отопление. Само 1 градус по-ниска температура навън води до около 10% по-високо потребление на ток, уточняват от електроразпределителното дружество и предлагат всеки клиент да следи своята консумация на електроенергия чрез сверяване на данните от електромера. Освен това, във всяка фактура за електроенергия, издавана от дружеството, се съдържа конкретния период, за който е отчетена електроенергията, количеството консумирана електроенергия, срокът за следващото отчитане, срокът за следващото плащане, както и телефонен номер за връзка с дружеството.